Кοινοί κανόνες, εμβάθυνση της δημοκρατίας. Имаше дълго обсъждане и чухме различни възгледи. Някои партньори поискаха Международния валутен фонд да участва и се съгласихме в името на споразумението. Сега правим всичко възможно, за да го осъществим. Струва ми се, че с господин Ципрас обсъждахме това обстойно през юли и август. Струва ми се също, че той подписа споразумението и тогава проведе избори, за да получи мандат от гръцкия народ да въведе това, което е подписал. Те би трябвало да се съсредоточат върху това да свършат каквото е необходимо. Изостават от графика, както винаги. Може би оспорването на споразумението е нужно по вътрешни причини. Забелязах, че той има крехко мнозинство, но със сигурност не е в интерес на Атина да оспорва участието на фонда.